легендарния борец за свободата на Македония Гоце Делчев. На градския площад в присъствието на официални лица и хиляден народ се отслужва панихида за упокоение душата на героя. На панихидата присъстват и сестрите на Гоце Делчев. След панихидата започва всенародно шествие с участието на учащата се младеж, родолюбивите организации, граждани и селени от много съседни селища. На следния ден множество поклонници се отправят към близкото до града село Баница, където през 1903 година загина в неравен бой Гоце Делчев. Селото е разрушено и неговите развалини показват епопеята, която се е изградила на това място. Пред гроба на Гоце, панихида за упокоение неговия неспокоен и героичен дух.